Ето го пак моето хамърче. Отвътре. Как изглежда? На 21-ви. Хопа, на 21-ви. Март 2015 година. Хамър 14 метра дълъг. Пътувам от Лондон до Кембридж за парти! Парти, парти, парти! Хопа, я да го видим отвънка сега. Това парти. Ето как се излиза отвънка. Ето го идва, тук съм оставил прозорец отворен, трябва да го затворя. Ето затваряме вратишката. Как изглежда моя хамър, как изглеждам аз. Ето го отзад. Настрани. Ето го приятеля. И хамарони. Прекрасна количка. Много хубава. В Кембридж съм, наблизо до Кембридж всъщност. Някаква сърце с 17-18 хиляди жители. Ето го хамерончо. Съм се го спрял в едно уютно местенце. Ето ме мен. Стопа, колко е? Ето ще дам и